Сделките с недвижими имоти в България през третото тримесечие на тази година паднаха под нивото от 2011 година, което не се е случвало отдавна. 54 277 сделки са изповядани в цялата страна през летните месеци, спрямо 46 968 сделки през третото тримесечие на 2010 година. Не навсякъде обаче картинката е еднаква, защото, например, ако сравним ситуацията в София, третото тримесечие на 2010 година е имало близо 5000 сделки, докато те сега са 7000 само за 3 месеца, което показва така добра динамика все още на пазара. Също може да го кажем и за Пловдив, Варна и Бургас, но не и за другите градове. Точно това ще коментираме сега, как по-ниската динамика ще се отрази на цените на жилищата. Ще коментираме темата с Александър Бочев, заместник-председател на Национално сдружение на недвижими имоти, и Иван Велков, председател на ФИАПСИ България. Добро утро, господа, и благодаря, че сте с нас. Добро утро. Какви изводи може да направим от тези данни на агенцията по вписванията, които така някои медии побързаха да акцентират върху факта, че броя сделки е на най-ниското си ниво от 2010 година, господин Бочев? Така, аз искам първо да кажа, че това е малко манипулативно казано. Първо, защото в големите градове, където е големия пазар, София, Варна, Бургас, ако гледаме статистика от агенция по вписванията и не разглеждаме само първото, т.е. третото тримесечие, а първите 3 месечия, нарастването от 2010 година спрямо 2023 в София е с 90%. Защото в София има 22 000 сделки през този период. В 2010 година има около 11 000, което означава почти двойно. В Варна има около 40%, в Пловдив има около 30% увеличение. Така че големите пазари на недвижими имоти определено от 2011 имат голям ръст. Те имат ръст и от 2020. Единственият спад, който бележен в момента, от 2022, която беше действително доста пикова, но спада по градове е между 10 и 12-13%, което е нормално за един такъв свободен пазар. Това, което е важно да се отбележи за третото тримесечие, е за разлика от 2010, 2011 и 2012 година, където строителните фирми бяха доста пасивни и строежите бяха доста от тях замразени. В момента имаме огромно количество нови строежи, огромно количество строежи, които се реализират още на зелено. Имайте предвид, че тези сделки те не се отразяват в агенция по вписванията, защото реално ние имаме продажби на имоти, но те се вписват след като бъдат изповядани и това е след около година, година и половина, 2 от сключването им реално като сделки. Така че в момента имаме и такива сделки. И да, но в момента... и преди 1 и преди 2 години е имало такива сделки. Те винаги но са влияли върху 2010-2011 нямаше толкова много такива сделки. Така че ако говорим за тези периоди ги сравняваме, тук също можем да намерим отговора на този въпрос, който ми задавате. Ако слушаме строителните предприемачи, те ще ви кажат пък, че преди 1-2 години сделките с жилища техни, новопостроени, са били повече от сега, по някои причини. Това съм напълно съгласен. Да. 2022-2021 имаше повече сделки на зелено, отколкото през 2023 година. Господин Велков, започва ли да се оформя пазара на жилища в България на различни скорости, ако може да говорим за различните градове? От едната страна да оставим София, Пловдив, Варна и Бургас, като може би най-активните икономически центрове, и от другата страна сложим вече по-малките градове, дори по-малките областни градове, защото там показва нещо много интересно в статистиката, че ако сравним данните за броя сделки 2010 към 2023, лятото, третото тримесечие, почти навсякъде те падат, за разлика от София, Пловдив, Варна и Бургас, където все още са доста по-активни и динамични. Аз първо бих позволил да напомня на нашите зрители, че 2010 беше една ужасна година за пазара на недвижими имоти, защото точно тогава всички други европейски страни и пазари се бяха вече възстановили от финансовата криза. България, тя някакси продължаваше да властва. Изключително пасивни бяха финансовите и кредитиращите институции. Строителните предприемачи и немалка част от тях практически бяха изпаднали в пълна депресия и униние по обема на продажбите. И това, което господин Бочев спомена, че този лак, тази времеви отрязък от взимането на решение за придобиване или продажба на един имот до неговото вписване в статистиката, общо взето леко изкривява и не винаги дава ясна картина какво случва точно в този отрязък на време.
и трябва да сравняваме наистина по-скоро сходни като динамика и като макроекономически фактори години, за да видим дали наистина се случват такива качествени промени в пазара. А пък последните 3 години при нас в България, както и на много други пазари в Европа, влиянията първо на пандемията, после на нарастването на цените на енергийните ресурси, на геополитическите усложнения от несигурността, от там пък несигурността, която се пренася и като генерална сигурност, и като несигурност на финансовите пазари, започва да променя нагласите на тези, които имат по-широк хоризонт, така да се каже, за да запазят спестяванията си, да инвестират едва ли не и да търсят някаква реализация. И в момента бих казал, че пазара е много по-софистициран, много по-подготвен информационно и заради това по-предпазлив. Което аз мисля, че в крайна сметка за нашите критерии и географски ширини е много полезно упражнение, защото пък ми се струва, че точно в тия няколко големи града вътрешната миграция от страната общо взето се е превърнала в трайна тенденция. Не казвам, че това е хубаво, но е факт. И всъщност, независимо от други конюнктурни съображения, търсенето на жилища за новопристигащи, новонастаняващи се, как се каже този филм, софиянци повече, столичани в повече, особено са пък и предместните избори, като че ли създава една обективна картина. Търсенето е голямо и затова има и брой сделки. Но качествената промяна, която искам да отбележа, се случва по-скоро на ниво съдържанието на тия сделки. Много повече в момента се търсят имоти, сгради, предложения, които дългосрочно и устойчиво да гарантират качество. Нещо, което преди беше по-лежерно занимание и се търсиха по-скоро само по ценови параметри. И последен штрих, защото мисля, че е важно. Броя сделки тази година като обем, защото в международните консултантски анализаторски практики се сравняват обемите, не само броя. Аз съм убеден, че ако сравниме, просто е много трудно да се извади официална статистика, но по конкретни сектори би могло да се помисли по този въпрос. Сумите, които са били транзитирани, обект на транзакции през 2010 и тези, които са сега 2023, са несравними. Заради нарасналите цени на имотите, разбира се. И заради другото търсене. Много по-различни, много по-завършени, много по-качествени крайни продукти. Господин Бочев, съгласен ли сте, че миграционните, демографски и икономически процеси в България правят това разделение в момента, че в София, Пловдив, Варна и Бургас активността на имотния пазар сега е доста по-висока от 2010 година, обаче в други по-малки градове, където негативните тенденции ясно си проличават, там наистина дори е под нивото от 2010 година, което означава, че там пазара вече е много слаб. Напълно съм съгласен с това твърдение. Демографските фактори винаги са оказвали значително влияние върху пазара на недвижими имоти. Като че ли последните години, както каза господин Велков, това се изразява в миграцията към по-големите градове, където има и икономическа реализация, има и работа. Така че да, статистиката е такава. В по-малките и в по-малките областни градове броя на продажбите вероятно намалява. Не би казал, че сигурно е стигнал до 2010 година. Но в някои е под нивата от 2010 дори. Ето един Русе ви давам веднага като пример. 1358 сделки трето тримесечие на 2010, това тримесечие 1186. Значи пазара е паднал там доста под нивото от 2010. Така е. Така, аз между другото искам нещо да добавя, понеже си говорим за разделение на пазара между малки и големи градове. Имайте предвид, че има в момента и значително разделение между видовете строителство, ако мога така да се изразя. Когато започна покачването на пазара в България 2012-2013 след финансовата криза, тогава общо ето цените на почти всички имоти растяха успоредно, независимо дали те са панелно строителство, дали са туклено строителство, дали са качествено или не са качествено. В момента потребителите, купувачите са доста информирани и доста взискателни към пазара, така че в момента имаме сериозно покачване на интереса към качественото ново строителство, съобразено с всички нови изисквания на пазари и нови технологии. Господа, ако гледаме данните за София, ще видим, че има спад, може би, от около 5%. Това тримесечие спрямо същото тримесечие на миналата година и с повече от 15-20% спрямо тримесечието третото на 2021 година, което беше най-силното, така да го наречем, в последните няколко години. Защо? Какви са причините, все пак дори в София, в момента да има намаление на броя сделки от достигнатия пик? Търсенето или предлагането? Къде е по-сериозният фактор?
И в двата аспекта на динамиката на пазара има промяна в сравнение с минали периоди и години. Просто тези по-високи стойности преди година или отделни тримесечия от преди 2 години се дължат на броя завършени сгради, броя сгради, които са получили разрешение за ползване и са могли да финализират процеси, които са текли години преди това, бих казал. Общо взето, когато се избира ново жилище, особено толкова в нова сграда, която тепърва се строи, наистина минават няколко години от момента на създаването на продукта до официалното му вписване. И всъщност преди време просто така се събра много в компактен период от време приключването на редица сделки от доста завършени сгради, които просто съвпаднаха хронологически. Това в никакъв случай не промени кой знае колко ритъма и амбициите на добрите строителни компании и предприемачите да търсят този тип клиенти и пазари. Динамиката, която обаче не подлежи на бърз прочит и лесен преразказ, това, което случва с старите, съществуващите сгради. Там, където общо взето компромисите с качеството, с сигурността, с условията в тази сграда винаги са по-скоро израз и на финансовото изражение. И сделки с подобни сгради, според мен, ще стават все по-редки, все по-малки и спадовете ще се дължат на това, че вече никой не търси имоти в неподдържани, стари, проблемни сгради с нужда от и основен, и текущ ремонт. И въобще не искам да отварям темата за енергийното обновление на сградите, защото пък след няколко години просто няма да има пазар за сгради, които не отговарят на съвременните критерии. И тогава това е живот и здраве. Ще коментираме още по-големи спадове на номиналния брой сделки. Чакаме Европейския парламент да приеме окончателно новата директива за енергийните характеристики на сградите, където ще има впечатляващи неща, но за това ще говорим следващия месец. Бих искал само да добавя две неща на това, което каза господин Велков по отношение на 21 и 22 година, най-вече на 21, когато беше пика. Имайте предвид, че пандемията от COVID, която се случи в 2020 и 2021 година, катализира желанието на хората да запазят стойността на парите си. Несигурността, която поради тази криза, накара голямо количество от хората да инвестират парите си и дори да се кредитират и да инвестират в недвижима собственост, поради проста причина, че тя запазва стойността си във времето. Прав сте, господин Бочев, има много познати приятели, които инвестираха с така спекулативна цел. Просто спестяванията си ги насочиха за да си запазят спестяванията от високата инфлация. Те закупиха недвижими имоти. Обаче въпросът ми е веднага, започна ли да намалява този процент в момента и на това ли дължим все пак по-ниския брой сделки в София това лято спрямо миналото? Точно това щях да кажа като втора причина. Броя на спекулативните сделки. Имайте преди, че с покачването на цените 2019, 2020, 2021 имаше пиково покачване на цените. И тогава всъщност на пазара се намесиха точно спекулативните сделки. Като казвам спекулативни, нямам предвид нещо лошо. Това бяха хора, които купуваха по няколко апартамента на зелено и препродаваха след разрешение за ползване, дори и след осъществяването на грубия строеж на сградата, и то с значителна печалба. Коментирали сме с ваши колеги, че дори 25-30% от всички сделки с жилища бяха стигнали тези спекулативните. И имайки преди, че в момента цените вече са на едни стабилни нива от около година, година и половина и не се очаква някакви сътресения на пазара, както нагоре, така и надолу, тези сделки определено намаляха и това също е една от причините за намаляването на сделките. Колко падна делът на сделките с инвестиционна цел по ваше наблюдение в последните месеци? Това, за съжаление, няма кой да каже, но... Ваши лични наблюдения, може би, не мога да кажа процент, но определено има спад на тези сделки. Аз бих казал, че точно COVID-пандемията всъщност доста сближи границите между емоционалното желание да заживееш в по-добър дом и практическата, логичната необходимост, освен да спестиш и да запазиш стойността на спестяванията си, да имаш и възможността, ако евентуално се случат пак такива неблагоприятни събития, да имаш среда, в която да можеш да работиш от къщи, в която да са сигурни здравето на семейството, на близките, на роднините ти. И това желание беше много уникално и до голяма степен стимулира много хора да се замислят сериозно за нещо, което иначе в други времена биха оставили за
за друг момент. Сега броя на предложенията, които да отговарят едновременно и на емоцията, и на логиката, започва да се изчерпва, просто защото търсенето общо взето започна да акумулира почти всички качествени имоти. Аз пък в моите лични наблюдения, че има и в момента много активна група от търсещи хора имоти, които не намерят достатъчно качествено предложение, защото просто брой им свърши. Да, вие обяснихте ситуацията при предлагането. Господин Бочев, още един въпрос за търсенето обаче. Има коментари, че сравнително високите цени на жилища, т.е. поскъпването последните години, което видяхме, на практика е изкарало в момента от пазара хората с ниски и доходи под средните. Така ли е? Вероятно някои хора с по-ниски доходи, които не могат да получат финансиране за покупка на имот, са излезли от пазара. Това е така. Действително цените се покачиха последните няколко години. И условията на банките се промениха. И условията на банките се промениха през последните година и половина. Но имайте предвид, че все пак лихвените нива по кредитите все още са доста ниски, исторически сравнено, да речем, с 2010 година, когато бяха в рамките на 8-9%. В момента можете да получите и повече дори. Може в момента да кредитирате под 3%. Да, 2% и половина, 2006-2007. Това пък е достатъчна притегателна сила за повечето купувачи да желаят да закупат имот. Друг е въпросът, че има коментари и много хора се питат защо лихвите по ипотечни кредити в България в момента са най-ниските в целия Европейски съюз. Само Малта мисля, че така се конкурира. Защото част от тях са в левове. И общо взето банките имат опцията да не спазват изцяло, така да се каже, масовото говорене по темата. Хайде да охладим пазара, хайде да дигнем лихвите, как може толкова много сделки с имоти, дайте всичките да инвестираме в нещо друго. Кое е това друго? Не знаем кое. Нали, имаш и такива финансови анализатори, често са гостували при вас. В студиото не искам да кажа нищо лошо, обаче недвижимите имоти не са само така да се каже, обект на спекулативни или някакви фамилисти. Винаги, особено по развитите пазари, са съществен, фундаментален елемент от здравословното финансово здраве и на населението, и на професионалните участници в пазара. Сега, в отделните европейски държави обаче високите лихви по ипотечни кредити причиниха щети на имотния пазар не само по отношение на рязко намалена активност, но и по отношение на спад, понижение на цените. Виждаме това в Германия над 10% за период от година и половина. Виждаме това в някои скандинавски държави. Какви са основните сценарии за вас от тук нататък за цените на жилищата в София, първо ще ви попитам, и в другите най-големи градове, предвид това, което се случва, все пак намалената динамика и предвид все повече предупреждения, че се задават сериозни икономически проблеми в следващите 3 месечия, които се определят от от сериозен икономически спад, през рецесия, дори до най-лошия сценарий за една икономика – стагфлация. Кой е основният сценарий от тук нататък за вас за цените на жилищата в София? Аз бих казал, че голяма част от процесите, които се случват в Западна и Северна Европа, свързани с промяната в финансовите параметри на кредитирането, ипотечното и като цяло инвестиционното, са много по-практически променящи средата и пазарите там, защото там фундаментален елемент от цялото това упражнение играе пазара на наеми. В България, включително и София като най-голям пазар, всъщност процента на имоти, които се планират да се построят и да се ползват само единствено за трети страни, така да се каже, наематели, е сравнително нисък и това общо взето, така да се каже, ни оставя в един по-такъв закътан ъгъл на бурята, защото решението да се придобие имот, да се ползва дългосрочно за собствени нужди, не се влияе толкова пряко от флуктуацията на лихвените проценти. Наистина това е убежище за спестяване, особено в процес на криза. Така че аз си мисля, че трябва да правим дългосрочна прогноза, която всъщност аз винаги съм твърдял, и това е моя теза от 20 години, както се занимавам с тази дейност, че няма единствен инструментариум и пазар на имоти по принцип. Има хиляди вариации на това какво отговаря на нуждите и на търсенията. И общо взето подпазарните сегменти за отделни видове сгради, еднофамилни къщи, централни такива зони на града, пазари, които са търсени за едни или за други нужди, винаги ще имат различна динамика и при тях така или иначе ще продължи да се случват интересни неща. Аз очаквам да спадат броя на сделки заради изчезването от пазара на некачествените предложения, които никой няма да харесва. Господин Бочев, при сътресения, при
падащ пазар от гледна точка на динамика, винаги така се получава едно надцакване между купувачи и продавачи. Всеки дебне и всеки чака кой ще трепне, кой ще сбърка и да получи информация за това на къде ще вървят цените. Вие как виждате ситуацията с цените на жилища в София в следващите 3 месечия? Ами, знаете ли, много често ме питат добър ли е пазара на недвижими имоти и моят отговор винаги е за кой да е добър пазар, за купувачите, за продавачите или за посредниците. Да, когато имаме падащ пазар, действително има период от време в рамките на 2, 3, 5 месеца, докато пазара се нагоди и отново имаме пресечна точка между броя на търсенето и предлагането. Но това, между другото, го имаме и в един покачващ се пазар. Тогава хората отново се дебнат, защото тогава пък продавачите са в изгодната ситуация и те очакват покачване на цената. Аз лично смятам, че през следващата една година, както и през изминалите година и половина, ще имаме стабилен пазар на недвижимите имоти и няма да имаме значителни сътресения по отношение на цените. По отношение на броя на сделките, аз съм изключително любопитен да видя статистиката към края на годината, защото всеки занимаващ се с недвижими имоти знае, че четвъртото тримесечие на годината винаги е едно от най-силните. Третото е най-слабо. Третото е най-слабо. А имайте предвид, че и последните няколко години слабите 3 месечия, третите 3 месеца се дължат и на желанието на хората, които нямаха известен период от време, възможността да пътуват, да изразходват времето си юли, август, дори и септември, пътувани екскурзии, което също е една от предпоставките за намаляването на продажбите през това 3 месеца. Но то винаги третото е най-слабо. Ние затова сравняваме трето към трето. Но в момента расте цяла една нова генерация от клиенти и хора, които по съвсем друг начин се отнасят към свободното си време. И точно тази нова генерация от клиенти, които те първо ще закупуват собственото жилище, с отношението както към спестяваните си, както към активите, които придобиват, така и към качеството на средата, която ги изобитава, ще се подреди пазара. Аз се надявам изключително здравословно и полезно за всички. Но един финален въпрос, господин Бочев. Там, където динамиката на пазара е много по-ниска вече, дори от нивата от 2010 година, по-малките градове, там възможни ли са понижения на цените на жилищата? Разбира се, всичко е функция на търсенето и предлагането. Когато нямаме търсене за дадена стока, а имаме завишено предлагане, логичното е цените да започнат да намаляват. Разбира се, в тези градове, за които говорите, няма и такъв пик на строителството, каквото има в София, в Варна, в Бургас, така че там и предлагането не е скочило пъти, а пък да е намаляло търсенето. Така че аз мятам, че и там пазара по отношение на цените през следващата година ще бъде спокоен. Благодаря ви много за това участие. Александър Бочев, заместник председател на Национално сдружение на недвижими имоти, Иван Велков, председател на ФИАПСИ България.